Добре дошли в невероятния дигитален цирк! Аз съм Кейн, вашето конферансие, и съм тук, за да ви покажа най-изумителното, най-зашеметяващото, помрачително нещо някога, което сте виждали. Не е ли така, Бъбъл? Точно така, Кейн. Нямам търпение да видя какво си ни подготвил днес. Добре, да не губим повече време, нека шоуто започне! Какво? Куд за нас?